за първи път отварях моят клип, аз съм Мартин и съм spray paint артист. Днешната картина ще бъде класиката в този стил, или така наречения space painting. С по-прости думи казано, ще рисувам галактика. Както сте забелязали от другите ми клипове, аз рисувам главно на картон. Разликата в днешния е, че ще рисувам на платно. Оставя да се не свърхи на клипа и приятно гледане! Thank you.
Благодаря ви, че гледахте този клип. Ако ви е харесал, оставете един лайк, абонирайте се и ще се видим в следващия.